Нека за такова. Значи, че ще снимам и на една друга игра. Тя е яка. Опитах се да подигравам, без да искам да разделих някои неща. Супер танк. И опитах се да си я подправя, но първият ми танк се разпадна на парченца. Да не ви лъжам как се разпадна. И посетете канала ми Велито 120 заедно. Вие се знаете сигурно. И се абонирайте. Ако сте 100 пикселгън, съжалявам, ама ще спя за малко клипа и когато тръгне пикселгън, ще го пусна. И добре, приятели, най-сетно успяхме. Видиме какви неща сме изпълнили. Парички, мички, парички, тамбички. И сега ще вземе яйцето. Моля се да е легендари. Рано да е легендари. Утре сутринта ще провериме. О, Ришман! О! What the fuck, момчета, това и момчета и момичета, това чудо не ми се случвало никога. Леле, майко, напишете в коментарите какво мислите за това нещо, че просто не знам. Бати чудото. Дори не знаех, че ще мога да го взема. Не трябва да ги изхарча всички. Трябва да имам така. О, 42 диаманта ще направим. Бизнес. Все пак. Тръли. Тръли. Ама 3 не ми стига. Две показвам. Нещо 3 показвам, 2 момчета и момичета по тях нещо. Пак 3. Аз играм едновременно и на компютъра, и на телефона, но това е малко странно. Свиквайте. И последна врътка и почваме да играм. Не да свършим тези две врътки. То те ще ви изтъкат. Те изтъкат. То мина 10 минути и свършват врътките. Затова не е хубаво да си ги врътка, да ги използвате. О, супер хит. Това оръжие кулата го има моя братовчет. И той също играе Pixel Gun. Не един път, а два пъти направих епизод с него. Виждали сте. Меле. Мисля, че това е най-добре, ама не. Това не. Най-добре. Да, не е от най-хубавите. О, това също и е яко и силно. На фейсбуците ви може да напишете стикъръм. Една много интересна игра. И почваме. Ще разкажем една история. Преди един месец стана това нещо. Беше януари. Сега 18 дата. Бях на училище. И съученика ми тръгва до лавката да си купи нещо и то опая по стълбите. После става, хваща на тарапета и какво направи, като се преобърна, направи двойно предно салто и на крака го направи съученика ми. И да това всички му казваме сега най-добрия. Опа. Бум! Удивляват.
Пак! Убийте го! Убийте го! Убийте го! Отгоре му убиха, не знам. То ми снайперира. Тотално поражение. Време и ние да ги снайперираме. Хакона, то е вкусно от месо, кръгове и кюфтенце, много вкусно ето. Аз си го закупих това. Jetpack, той се закупва, ако знаете. С 33 диаманта. И после откат, знаете, защо? Уоу, доста високи. И тя сигурно са jetpack са се качили като мене. О, не, смърт. Не, загубих. Так. Ужас. Много мраза да губа. Аз съм в Iron. В Iron лигата. И така, разказах ви за някои неща. Вау! Е, така. Ако знаете, вчера ми каза една история, един приятел ми звъна и ми каза една история. О, то хакер. И ми звъна по телефона и ми каза: здравей, брат, какво правиш? Как си? И аз му викам: еми нищо, добре съм, а ти? И той вика: къде си, какво правиш? И нищо. А ти къде си? Еми на морето. Как си на морето, бе? Еми заминал съм с Войчо ми за един месец и там е само слънчево и затова. Аха, му викам после, добре. Направете снимки. Между другото, ще искам да ви кажа после една стара тракийска легенда. Чак тракийска не, ама легенда си. То колко патрона има, бе, то направо ме надопчи целя. О-о. Убийте га! Буя! Мачкай! Чао! Бати тъпата котка! Обичам котки. Не буквално, много обичам котки. Ама тази котка е много тъпа. Искам се обижда. Аз би обичам.
Обичам ви котенца. Аз обичам. Аз обичам котенца. What the shot? Съм ги уби двамата наведнъж. Ние ще биеме. Ако биеме бацки якото. Пак ще вземе ми нещо. Нещо. Добре. Go, go, Power Rangers. Rangers. Хора ръцете. Майко, колко се струва. Пак. Още 20 точки. Да, това компютъра, бе. Той направо ще гъмне. И добре, готово. За 2 рунда ще ги... За 2 мача ще ги използвам. Батака! Бати кила. Да, отлитам. Хубаво си да идол. Аз идвам за... То му убива въздух. Уоу. Впечатлен съм. Ски бе, глас. Майко от Галя го убих, приятели. Бати кила просто. Гати кила. Токио, ако не го направи, ще му дам направо каквото искам. Басейн са кули. Надявам се да стана известен ютубър и аз тези клипове ги правя за вас. Тоест прави ги и за мен малко, ама най-вече за вас. Защото вас ви уважавам. Другите не. Добро. Айде. Не, бил съм ги. Не.